Абе, на главен търси някъде май. Имам банкомат. Че аз в кеш не държа. Аеее! Марценец, Пак ли ни къде си? спряха, бе, брат? Гонят ни, гонят. Марценец. Той говори с папи нещо. Той ли се спира, Добре, после дето го изписато. Да. Уно ревърс, бата, уно ревърс! Близо до къла. Уно ревърс. Мога да слиш колата? Що? Да се напише глобе. Да ми напишеш глоби? Да. Бате, нещо за клещи дръжката, брат. Аре! Клещи дръжката Пусни порцай, имам прашката на жена ви. Ако не му пустиш, Да, имам и вестник. ще пусна видеоматериал на Мами жена един ви. вестник, аз май го давах на някой от нашите. Абе, давах вестник на някой. Глоби ли? Какви глоби ще им пишете? Охо, води ти за Ме се пречи аз. Ма ти бил много як, много печен медик, бе, брат. Ще си ги спасял от акции, брат, падали. Ти как? Надявам. Добре, айде, ама ако не стане... Ако не стане, виждаш какво държи в ръцете. Аре, вече! Салаби и суджуци продавам ба сега. Гледай да няма полицай, когато че мога да гледат кой е. Имота по национално. Добре, защо не? Ние сме мъртви. Цялото репо си потока. Айде. Айде, айде! Айде, айде. Арти драйвинг. Айде. Господин полицай, господин полицай! Това с колко пъти се... Кое? Не, нямам, добре съм. Храна, вода, нещо. Не. Напит, яден. 6. Ама вие сте много господин полицай. Слушайте сега, искам Няма, да ме просто- слушате нов дебатъл. Искам Къде искате да ви дадем път само? на чист път надясно и искам да даря едни пари. Искам тези пари, които са от обира, да ги даря на църквата. Съм парите, ма са мръсни. Аде бе. Бач, Не, мръсните не. парите нямате за църквата. Аде бе. Господ няма ги приеме. Амин. Абе. Айде, моля ви се. Ами най-бе пръгваме. Чакай. Морис, кой вече, бе? Излизай. Давай, аз ще карам. Някой да отиде при този... Давай ти си. Давам ти пълно доверие. Не мога да карам, дай ти. Чакай, Кажа. пробвай за малко да караш и после аз ще карам. Изпитваме технически проблеми. Айде, давай. И какъв ти е плана? Давай, сега ще навигирам. Зави надясно. Продължай напред. Зави наляво. Какъв? Няма как да навигираш. Искам да завиваш постоянно, защото това е много бавна кола. Трябва да завиваш постоянно. Правиш всякакви завои на някакви тесни ръчки, само гледаш да не отидеш за на улица. Окей? Завиваш постоянно. Даже не бързаш, не бързаш, просто завиваш постоянно. Това ми е план. Какво я правя само? Тук е перфектно за завиване. Завивай постоянно. Искам да завиваш постоянно. Сега само една път към... Ама не... Гледай като ходиш на богатия квартал да завиваш към богатия квартал. Бавно и порека да ходиш на богатия. Сега зави наляво. Аз си казвам, брат, какво правиш? Зави наляво. Сега тук зави надясно. Къде искаш да завия? Там в крови все руки и не уйти Наляво. как на подводном судне утащит тебя в клуб соль и летских глубин единственных в мире звезд. Ясно, да. Фонтанчик с дельфином, вся жизнь Ясно, тебя мимо ясно. Не, ляво. Какво дясно е, брат? Какво ти става? Давай сега, завърти се. Дясно. покоя с миром, пока журчит Пак дясно. в фонтане с дельфином, пока журчит вода в Пак фонтане с дясно. Само челюстта. Пак дясно. фонтане с дельфином. Ляво. Секте в карантеграунд. Аз съм по-маневрен. Ляво. Казах ти. Какво? Какво беше това, брат? Какво беше това, вече? Какво да отбиваме, брат? Стига, дайте ни шанса, брат! Не, човек! Ама какво ни давате шанс, бе, брат? Какво беше това, бе, човек?
Какво Ма какво беше това, бе? Какво да абюзваме, бе? Абюзваме, човек? Давай, Какво иди. абюзваме, бе? Какво абюзваме? Аз ще му кажа, ще му Добре, как искаш като вие ни изджаскахте отзад, бе, човек? Ма, Айде, дайте ни шанс, бе. тежко пете пет, давай, слизай от колата. Ама дайте да си изиграем ситуацията, бе. Слизай от колата, бе. Слизай от колата, копле. Ама какво бе? Ама дайте да си изиграем ситуацията, бе, момчета. Слизай. Слизай. Айде. Има бомба! Ще се гръмна! Има бомба! Ще гръмна! Ще гръмна всички тук! Ще гръмнем. Аз съм камикадзе! Ще гръмна! Ще гръмна! Има бомба! Не, нямаш бомба. Слам се на жилетката! Слизай от колата, бе. Има бомба! Ще се гръмна! Ще стане бу-бу-бу-бу! Ще се гръмна! Ще се гръмна! Какво правиш, бе? Ще се гръмна! Към затвора. Айде. Точно, трябва ли пак, бе? Убил го без, брат. Какъв джам, бе? Да, не, ще почваме. Джам, ако имаш на тази... Има бомба! Ти, Та изчезна. бомба имаш, че е шматка. Абе, тихо е! Откъде е свади, бе? От газа ти. Тя съм на моя гъс. Малко тука, брат, нещо ми намери са на китайски, се казва Power Game, май ти са водиш, де съм. Какъв пауър гейм, бе? Ти не знаеш правилата, мойка. Какво ми говориш? Какъв, абе, значи да сме скачери, да сме... Добре, дайде. Брат, падаш, блъскате се, заставате по таван и вие сте наред, имате... Кога бомба, това? обръщате Кога се. това? Е сега. Е, сега, когато ни изблъскахте, брат, като ненормални. Добре, обясни ми, може ли с F4, що се обръщате? Кажи ми, Не, кажи ми. брат, значи не сме скачали, брат, не сме правили нищо, завивахме постоянно, брат. Защо се обръщаш с F4, това те питам. Не съм се обръщал аз. Смисъл, има потенциал. Да, ма Ама защото вие ни избибамите, брат, вие виждате, че сме с бавна кола, брат, и пак ни избибамите с цяла сила. Убийте, не мога, брат. И Че го казвам. 6 патрулките гониха, накрая двете спират. И не ти даваме шанса, а? 6 патрулките гонеха, бе, ти какво И говориш? една Брат, ти ме избал.